Здравейте отново, приятели! В предните два видеоурока от този мини плейлист се спрях първо на on-page SEO мета-елементите, които са необходими за търсачките, а в последствие на мета-елементите, необходими за добавяне на Open Graph протокол, както и информация за различните социални мрежи. В този последен видеоурок от тази мини поредица, но не и от плейлиста за WordPress SEO, ще предоставя информация какво още е необходимо, за да изберете подходящ плъгин, плъгини или различни решения, с които да постигнете мултифункционално on-page SEO за WordPress. Нека да продължим напред и да видим какво още остава да бъде добавено. И реално погледнато, първото нещо, от което се нуждаете, е XML и HTML карта за вашия сайт. Но необходимо е да изберете плъгин или някакво друго решение, което да генерира XML карта. Това е съдържанието на всички URL адреси на вашия сайт. И когато създадете тази XML карта, трябва да я верифицирате в Webmaster Tools на различните търсачки. За Google Webmaster Tools вече се казва Search Console. И по този начин ще може да получавате информация до каква степен вашия сайт е индексиран, а съответно подпомагате и начина на работа на робота, който индексира вашия сайт. HTML картата има същата функция, само че за разлика от XML карта, която е под формата на код, HTML картата представлява дървовидна структура, която е налична някъде на вашия сайт. Пример за такава HTML карта може да видите в футъра на OptiBG. Кликайки там ще видите цялостната структура на моя блог. Това е необходимо по същите причини, както и XML карта. По-добра индексация, повече вътрешни връзки, по-добра навигация на самия робот и най-важното, по-добра навигация за самия посетител, който ако пожелая може да види цялостната структура на съдържанието и така бързо и лесно да попадне там, където иска да попадне, без да му се налага да преминава през всичките ви менюта и съответно да се бави и да губи време. Много важна функционалност, която вашия плъгин или решение трябва да притежава, е поддръжката на robots.txt и съответно htaccess файла. robots.txt, както споменах малко по-рано, съдържа генералните настройки за роботите за вашия сайт. Съответно, той трябва да бъде форматиран по определен начин. В OptiBG съм показал съвети какво трябва да бъде включено в robots.txt. Съответно, идеята там е да забраните достъп на робота до някои от системните директории на WordPress, така по този начин да предотвратите тяхното индексиране. Наистина не искате да бъде индексирана системна директория на вашия WordPress сайт. Съответно, в robots.txt трябва да посочите линк към вашата XML карта. А htaccess управлява сървъра ви и по този начин вие казвате на сървъра кое искате да ви бъде достъпно, по какъв начин. И htaccess също така може да увеличи скоростта на вашия сайт. В OptiBG съм написал специална статия, която ви казва как да промените htaccess файла си по такъв начин, че да постигнете максимална скорост за WordPress. Линк към тази статия ще бъде наличен също в описанието на това видео. Тоест, плъгина или решенията, които използвате, трябва да могат да ви позволяват да редактирате бързо robots.txt и htaccess файловете. Една много важна вметка. По принцип ви съветвам да ги редактирате с външна програма и да ги качвате на вашия сервер ръчно. И още по-важното нещо, винаги имайте бекъп на тези два файла, особено на htaccess. Спестява много проблеми. С това преминаваме към следващите неща, които решенията за оптимизация за WordPress и въобще за всеки един сайт трябва да предоставят, а именно кеширане и Content Delivery Network, съкратено CDN. Кеширането намалява натовареността на сървъра, създава се специални кеш файлове, които при презареждане не карат сървъра да комуникира отново с вашия браузър, а реално погледнато се вижда това кеширано съдържание. Това увеличава скоростта на вашия сайт, намалява натоварването на сървъра и е изключително важно за on-page SEO.
Content Delivery Network съответно прави същото нещо, само че от гледна точка на изображенията. Вашите изображения няма да бъдат заредени от сървъра, ще бъдат заредени от доставчик на CDN услуга. По този начин сървъра не се натоварва да показва изображения. По-голяма скорост се постига съответно. Следващото нещо, което трябва да бъде направено, е интегриране на Google Analytics и съответно някакъв друг на Analytics инструмент за съответната търсачка, както и наличните Webmaster Tools за съответните търсачки. За Google Search Console, Bing Webmaster Tools, Yandex Webmaster Tools, т.е. това, от което имате нужда за вашата целева група. В повечето случаи ще ви бъдат достатъчни само Search Console на Google, както и Google Analytics. Различните плагини и решения за WordPress правят тази интеграция по-голяма или по-малка в различни степени. По-важното е да може да получавате информация и да предавате информация към тях коректно. И накрая стигаме до допълнителните инструменти, които един плагин за WordPress трябва да предоставя. Примерно, до каква степен сте използвали целевата ви ключова фраза в съдържанието ви, колко често, съответно, дали тя е налична до всеки един от важните компоненти, т.е. заглавие, URL, основно съдържание, мета-описание и така нататък. Допълнителните инструменти могат да ви показват, примерно, дали вашето съдържание е съвместимо с мобилни устройства, до каква степен сайта ви е бърз, т.е. прави се проверка в инструмента за изчисляване на скоростта на сайта, съответно за десктоп и мобилни устройства и така нататък. С което, реално погледнато, този видеоурок приключва. От него, а и от останалите видеоуроци от тази микропоредица в плейлиста WordPress SEO, получихте информация какво ви е необходимо, за да оптимизирате вашия WordPress сайт на on-page ниво, какви плагини трябва да търсите, т.е. вече знаете каква е необходимата функционалност, която те трябва да предоставят. Ако предоставят нещо повече, чудесно, по-важното е да не предоставят нещо по-малко от това. Не винаги ще успеете да постигнете всичко с един единствен плагин. Често ще трябва да правите комбинация от плагини, допълнителни решения или повече от един плагин. Но за тези неща ще се спрема в останалите видеоуроци от видеоканала на optibg.com и конкретно от този мини плейлист, посветен на SEO за WordPress. Благодаря ви, приятели! Надявам се да сте получили ценна информация. За да примери, напомням, трябва да разгледате с публикацията в optibg.com, която е налична в описанието. Ако имате въпроси, не се поколебайте да ги отправите към мен. И разбира се, до нови срещи!